Гости, скъпи ученици, уважаеми колеги и родители! Първият учебен ден е празник, който посвещаваме на тържеството на духа и знанието. Има нещо особено в този ден. Той винаги е бил тържествен за всички. Той символизира стремежа на българина към духовност и просвещение. Днес е празник, който отбелязваме с радост и надежда за по-добро бъдеще на лицата ни. В този тържествен ден вратите на основно училище Петко Рачев Славейков отново са отворени празнично, за да посрещнат малки и големи ученици, учители, родители и всички, които изпращат с благопожелание за добро начало своите деца. Скъпи първокласници, този ден е много специален за вас. Вие днес прекрачвате прага на училището в напълно обновени стаи и поемате по път, водещ към знание и наука, към задължения и отговорности. Пожелавам ви да бъдете щастливи и устремени към нови знания. Умението да четете, пишете и смятате ще отвори пред вас нови врати. Вашите учители ще я проведат по пътя на мъдростта и знанието. Бъдете здрави и ученолюбиви. Скъпи ученици, първият учебен ден е нова страница в живота на всеки ученик, независимо дали стъпва на училище за първи път или за поредна година. Знанието е това, което ще ви направи уверени и отговорни към себе си и към останалия свят. То ще ви отвори нови врати, ще ви даде нови възможности и ще ви помогне да успеете в живота. Уважаеми родители, благодаря ви, че ни поверихте своите деца. Ние с вас имаме обща мисия – да образоваме децата, да пораснат знаещи, можещи и добри хора. Само заедно можем да постигнем това. Подкрепяйте децата си, вдъхайте им увереност и възпитавайте от тях уважение към учителя и училището. Уважаеми колеги, да бъдеш учител е голямо богатство и огромна отговорност. Обществото разчита на нас. Нека любовта на учениците бъде най-ценното признание за отговорния ви труд. Нека се сътрудничим, подкрепяме и празнуваме взаимните си успехи. Заедно можем да преодолеем предизвикателствата и да осигурим възможно най-доброто образование за нашите ученици. Пожелавам на всички ползотворна и успешна 2024-2025 учебна година. На добър час!